Не благодаря първо. Да, за матча няма какво да кажа. Тежък терен, видяхте трудни условия за футбол. Важното е, че успяхме да победим така с мъжка игра и битка. Това беше основното. Вкара втори пореден матч, вкараш гол. Те е важен. Продължиш ли така да бележиш още? Надявам се да продължа така да вкарвам гол и да най-важното е да побеждава отбора. Ти даваш този възход. Ами, така се следва нещата. Нов треньор, така нов импулс в отбора. Победихме Ботев, ЦСКА, после Левски. Мисля, че това е така отбор сега на върха на вълната и върнем по течение, така се казва. Следващия матч с Черноморе, пряко на тройката. Какви са вашите очаквания в Събакалната вече? Едва ли все още говорите за този матч, но какво мислите за следващия футбол? Ами ще е доста тежък матч. Черноморе са кораб отбор, здраво играят и мисля, че ще ми е доста трудно да ги победим. Ако успеем да играем с едно-две докосване напред, мисля, че ще се получи нещата.